Четене от Евангелието от Йоан. Между дошлите на поклонение за празник имаше някои елини. Те се приближиха до Филип, който беше от Вицаида Галилейска, и му казаха: Господине, искаме да видим Исус. Филип отиде и каза на Андрей, а после Андрей и Филип казаха на Исус. Исус им отговори: Дошъл е часът да се прослави Синът човечески. Истина, истина ви казвам, ако житното зърно, като падне в земята, не умре, остава си самотно, но ако умре, дава много плод. Който обича живота си, ще го загуби, и който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Който ми служи, нека ме последва, и където аз съм, там ще бъде и моя служител, и мой отец ще почете онзи, който ми служи. Душата ми сега се смути, какво да кажа, дали Отче избави ме от този час, но затова дойдох за този час. Ще кажа, Отче, прослави името си. Тогава дойде глас от небето, прослави го и пак ще го прославя. А народът, който стоеше и чу гласа, казваше, гръмна се. Други пък казаха, ангел му говори. Исус отговори, не за мене беше този глас, а за вас. Сега започва съдът на този свят. Сега князът на този свят ще бъде изгонен вън. И когато аз ще бъда издигнат от земята, ще привлека всички към себе си. А това говореше, за да посочи от каква смърт щеше да умре. Това е Слово Господне. Ето, брата и сестри, това е Евангелие от Йоан, което чухме. Разказва един епизод малко странен, а именно тази среща на тези елини, които се срещат с учениците на Исус Христос, Филип и после Андрей, и които искат да видят Исус. Намираме се в това Евангелие в Иерусалим по време на празника Пасха, и двамата ученици на Исус Христос отиват при него и му казват, че искат да го видят тези елини. Елините са по време на Пасха. Пасха е празника на освобождение от египетското робство. Един празник, който е един мемориал за именно тази интервенция, тази опитност на еврейски народ, за това, че Бог присъства в тяхната история. И тук тези елини са привлечени от това послание. И както знаем от Евангелието от Йоан, Исус е истинския храм. И фактически тези елини не случайно, следвайки логиката на Евангелието, търсят Исус Христос. Търсят истината, търсят истинския храм, който е Исус Христос. Но странното е отговора на Исус Христос, който говори за това житно зърно, което трябва да умре. Но истинския ключ към това Евангелие е именно когато той ви говори за часът, в който той трябва да прослави Отца. Кой е този час? В Евангелието на Йоан има различни моменти, в които той говори, че часът му не е дошъл още. Например, чудото в Кана Галилейска, когато той говори за едно вино, за виното, което този час при чудото в Кана, при Кана, е свързано с вино. После той говори, че ще има един момент, в който, говорейки с самаританката, когато истинските вярващи последователи на Бога ще го славят с дух и истина. После говори за един час, в който и мъртвите ще чуят Словото. Така че вече имаме три моменти, които свързват този час с три важни атрибути, да кажем, важни неща, които се случват в пасхалната вечер. А именно пасхалното отслужване, именно имаме вино, имаме Слово, имаме дух и истина. И сега
В това Евангелие Исус Христос говори, че за това зърно или това зърно, което умира, ще даде хляб. Именно това е друг елемент на тази пасхална вечер. Кое е най-важното в това Евангелие? Че именно чрез идването на тези елини, чрез тези гърци, се сбъдва това пророчество, че в Исус Христос вече новата общност, новата месианска общност вече няма да бъде съставена само от евреи, но ще бъде съставена в Исус Христос от евреи и от елини, които в крайна сметка е образ на целия. И това единство се проявява и се обяснява в по-нататъчните глави на Евангелието на Йоан, в който той казва, че както той и негови отец са едно, така и неговите ученици ще бъдат в него едно. Смисълът на тези думи на Исус Христос е, че в този, след неговото възкресение, новата общност ще живее вътре в мистерията, в таинството на Светата Троица. Ние няма да се обичаме и не се обичаме за да следваме или да подражаваме Бога, или да подражаваме Троицата, а сме вътре в самата таинство. Ние сме въведени в това таинство. Така че в Евангелието на Йоан, свързано с този час, имаме вино, имаме хляб, имаме дух, имаме слово, имаме и агнец. Агнецът е Исус Христос. Ето агнеца Божий, който поема греховете на света. Фактически на пасхалната вечер, това Евангелие говори за Пасха, имаме Исус Христос, който е хляба, виното, имаме Исус Христос, който е агнеца, законния агнец, имаме Исус Христос, който след неговата смърт и в неговия час, когато той дарява тотално себе си, за да бъдем едно. Но, може би най-важното в това Евангелие да разберем, че Исус Христос отдава живота си. Жертва на обстоятелствата. Той не е жертва на едно предателство от страна на евреите или едно предателство или една злоба от страна на римляните. Още преди те да решат да го осъдят, вече Исус Христос е решил да отдаде живота си. Така че чрез смъртта на Исус Христос и неговото възкресение ние получаваме този дар на единство чрез неговата литургия, чрез литургията, която той ни е оставил, които са той реално присъства по време на обслужването на всяка меса, всяка литургия, всяка евхаристия. Амин.